Дами и господа, специален поздрав за най-добрия майстор от Крушаре, човекът с златните ръце, Красьо Майстора, и за неговата любима, красивата! Хайде! Красьо Майстора пак му върви, с каквото се хване успех го следи. От Крушаре до края на света, майстор номер едно е той без щета. До него божана, неговата звезда, най-красивата жена под небеса. Любов и щастие в техните сърца, заедно вървят пред всички чудеса. Работата го чака, но не го е страх. С усмивка започва всеки нов ден, за труда си получава уважение навред. Къщи строи, ремонти прави, всеки клиент доволен остава. Където мине, ред оставя, доброто име навсякъде прославя. Красьо Майстора пак му върви, в Крушаре всички го знаят дори. Ръчен, честен и човек с чест, майстор лъкът му е истинска вест. До него божана, неговата кралица, с усмивка нежна и душа като птица. Когато са двама, няма невъзможни неща, заедно покоряват света. Божана е неговата сила голяма, до него става и в добро, и в драма. С обич го дарява всеки ден, за това Красьо е толкова вдъхновен. Що вечер се прибере уморен, тя го посреща с поглед озарен. И всичките грижи остават назад, когато любовта им блести като град. Красьо Майстора, легенда е той, всеки знае неговия геройски строй. Работи с мерак, работи с жар, майстор номер едно, истински цар. Божана до него сияе мощта, като най-ярката звезда в света. Щастие, радост и много любов, тяхната история е дар от Бог. На празник първи той е човекът, който събира приятели навред. Веселие носи добро настроение и печели всяко уважение. На здравица вдига за здраве и късмет, за близки приятели и успех напред. Сърцето му е широко като свят, затова всички него го